Здравейте, казвам се Николай Атанасов и съм един от собствениците на магазини Башмайстора. Фирмата е създадена през 1999 година в Варна, като първоначално се занимава с продажбата на крепежни елементи, якостен крепеж и доста голяма гама от този асортимент. В годините напред сме отворили още няколко магазина, които сме специализирали в продажбата на електроинструменти, консумативи за тях, като основната ни идея е била винаги да бъдем насочени към професионалисти. През тази година отворихме нов търговски център в град Варна, който се простира на площ от 6 декара и е с търговска част от 1000 квадрата. Идеята му е да съберем всички брандове, освен тези, които сме продавали в годините, да добавим и още такива, харесвани от нашите клиенти, като идеята е да увеличим асортимента им. Добавихме и Husqvarna като професионален бранд, с който да допълним нашата номенклатура, като имахме липси на професионални роботи-косачки, които Husqvarna са лидери към днешна дата. Освен това добавихме и професионални косачки за градинарство, за земеделци и така нататък. В търговския комплекс сме изградили и сервис, който е направен по европейски изисквания. В него ще ремонтираме гаранционно и извън гаранционно всички продукти, които предлагаме. Каним ви да посетите новия търговски център Башмайстора в град Варна на улица Атанас Москов 17. Заповядайте и добре сте ни дошли!